2 дни могат да променят всичко. Избери твоето уикенд бягство с Welcome Travel. Рим, Колизеум, Ватикана, джелато и вечен спомен. Виена, музика, дворци и кафе с виенска торта за душата. Прага, Карловият мост, средновековна магия и чаша бира на Златния град. Френската ривиера, Ница, плажове, елегантност и Средиземно море. Малта, крепости, слънце и островна култура за истинско бягство. Крит, гръцки заливи, маслини и вкус, който ще помниш. Това не е просто уикенд. Това е твоята пауза от шума, с кратък полет, ясен план и време за всичко важно. Да се изгубиш красиво, да опиташ местната кухня, да донесеш у дома усещането, че си живял повече за по-малко време. Welcome Travel, планирано до детайл. Ти само избираш къде да се събудиш следващата събота. Топ уикенд дестинации, топ цени. Travel.